Здравейте! Днес имам честа да обявя резултатите на победителите от националния конкурс Възкресение Христово 2019 година. Победителите в раздел Изобразително изкуство. Първа възрастова група, трета и четвърта група от детските градини. Специална патриаршеска награда се връчва на Нина Мариева Иванова от Бургас. Първо място – Дария Росенова Ченкова от град Стара Загора. Второ място – Никола Марианова Атанасова, град Плевен. Трето място – Катерина Деянова Докторова от град Бургас. Следват и няколко поощрителни награди. Поощрителните награди се присъждат на Марая Стоян Димитрова от град София, Валери Пламенов Панайотов от град Горна Оряховица, Снежана Боянова Кочева от град Пазарджик, Никола Ивелинова Прангова от град Стара Загора, Стефани Павлинова Танчева от град Белене. Втора възрастова група, първи до четвърти клас. Специална патриаршеска награда се връчва на Ангел Георгиев Бояджиев от град София. Първо място се връчва на Вяра Пламенова Пенчева от град Габрово. Второ място – Мария Руслан Захариева от град София. Трето място – Александра Станиславова Христенко от Молдова. Поощрителни награди се връчват на Симеон Саздов от град Перник, Деница Несторова Делчева от град Хасково, Михаела Атанасова Михова от град София, Фанче Асенова Наскова от град Сливен, Антония Павлова Кондова от град Бургас. Трета възрастова група, 5 до 8 клас. Специална патриаршеска награда се връчва на Ивета Николаева Видева от град Елхово. Първо място, има две първи места. Едното се връчва на Елена Николова Костадинова от град Поморие, а второто първо място на Габриела Цветомирова Стоянова от град Велико Търново. Второ място Ивослав Георгиев Черналиев от град Луковит. Трето място Антонио Руменов Рангелов от град Перник. И няколко поощрителни награди за Йоана Боянова Мирчева от град Хасково, Рая Ивайлова Стоянова също от град Хасково, Янко Илиев Германов от град Ахтопол, Светлен Деянов Делчев от село Равнополе, област Софийска. И четвърта възрастова група, 9 до 12 клас. Специална патриаршеска награда се връчва на Русица Каменова Канева от град Ямбол. Първо място на Кристиян Яворов Русинов, град София. Второ място се връчва на Десислава Цветанова Димитрова, град Ловеч. Трето място Ивалин Людмилов Петров от град Монтана. И поощрителните награди са за Вяра Ивайлова Костадинова от град Видин, Жанина Лазарова Лазарова от град София и Елена Николаева Ангелова от град Петрич. Това бяха победителите в раздел Изобразително изкуство. Честито! Сега следва да изчетем имената на победителите в раздел Литература. Съответно, първо ще бъдат прочетени победителите в подраздел Поезия, а след това в подраздел Проза. Във втора възрастова група, първи до четвърти клас, специална патриаршеска награда се в подраздел Поезия се връчва на Иван Преславов Цветанов от град Ловеч. Първо място се връчва на Борис Йовчев от град Казанлък. Второ място е за Марианела Петрова от град Банско. Трето място Белослава Бранимирова Христова от град Ловеч. И следват поощрителните награди в тази възрастова група. Те са за Артем Станиславович Сосновски от Молдова, Дмитрий Сергеевич Николаев от Молдова, Памела Христова Георгиева от Първомай, Венцислав Цветанов Йосифов от Бургас и Габриела Венциславова Тодорова от Шумен. В следващата възрастова група, 5 до 8 клас, наградите са следните.
Специална патриаршеска награда се връчва на Радко Василев Василев от град Карнобат. Първо място е за Теодора Християнова Миткова от град Варна. Има две втори места за Мария Марианова Пенева от село Долно Камарци, област Софийска, и Кристиана Венелинова Шиварова от град Поморие. Трето място се връчва на Нана Радостинова Цонкова от град Карнобат. И поощрителните награди са за Антон Василев Борисов от град Перник, Касандра Пламенова Недялкова от град Дряново, Милена Николаева Целкова от село Долно Камарци, област Софийска, Виктория Николаева Николаева от град Първомай и Добромира Християнова Миткова от Варна. В следващата възрастова група, 9 до 12 клас, специална патриаршеска награда се връчва на Ивет Георгиева Йотова от град Ботевград. Първо място за Мина Михайлова Полиева от град София. Второ място е Сила Айханова Шукриева от град Стражица. Трето място Петя Пламенова Колева от град Хасково. И поощрителните награди са за Ванеса Калинова Владимирова от град Априлци, Весела Светославова Петрова от град София и Виктория Цветанова Георгиева от град Ловеч. Във втора възрастова група, раздел проза, литература проза. Първи до четвърти клас, специална патриаршеска награда се връчва на Ирина Цветанова Тошева от град Елин Пелин. Първо място Даниел Ивайлов Маринов, град Ловеч. Второ място Калина Калинова Йорданова, град Ловеч. Трето място Георги Ивайлов Георгиев, село Зимница, област Стара Загора. Поощрителните награди са за Мила Рачева от град Казанлък, Елиза Ангелова Асенова от град Тетевен, Георги Иванов Чичанов от град София. И в следващата възрастова група 5 до 8 клас наградите са следните. Специална патриаршеска награда се присъжда на Кирил Димов от град Казанлък. Първо място Добромира Християнова Миткова, град Варна. Второ място Йоанна Михайлова Полиева от град София. Трето място Мария Георгиева Павлова от град Кърджали. И поощрителните награди са за Томина Сарандиева от град Поморие, Цветелина Илиева Стоянова от град Провадия и Кристиана Емилова Кирилова от град Царево. Четвърта възрастова група, 9 до 12 клас, специална патриаршеска награда се връчва на Мелиса Атанасова Караиванова от град Поморие. Първо място Ивет Георгиева Йотова, град Ботевград. И второ място Илиана Петрова Терзиева, град Кърджали. Трето място Мария Калинова Йорданова, град Ловеч. И поощрителните награди са за Емилия Павлинова Гиздова, град Пазарджик, Илиан Николов, град Лом, София Стоянова Кралева, град Царево, Елохим Манух Ажджиян от град Русе. Честито на всички победители! Следват победителите в раздел фотография. Трета възрастова група, 5 до 8 клас. Специална патриаршеска награда се връчва на клубът при Обединено училище Доктор Петър Берон, град Ямбол, с ръководител Митко Момчев. Първо място се връчва на Хелена Русинова Русева от град Бургас. Второ място Георги Петров Папазов от град Пазарджик. Трето място Яна Найденова Стоянова, село Гаврилово, област Сливен. И поощрителните награди са за Мирослав Димитров Пешев от село Долно Камарци, област Софийска. Втора поощрителна награда Шакира Шемел Шукриева от град Попово. И трето поощрителна награда за Виктория Тодорова Коджаманова. Четвърта възрастова група, 9 до 12 клас. Специална патриаршеска награда се връчва на Лия Радославова Цанева,
село Челопеч, област Софийска. Първо място се връчва на Димитър Пенев Маринов, град Попово. Второ място – Славчо Ивайлов Костов, град Ботевград. Трето място – Станислава Георгиева Атанасова, град Ямбол. И поощрителните награди са за Методи Иванов Иванов от град Ямбол, Симеон Атанасов Симеонов от град Ямбол и Йоанна Стилянова Иванова от град Попово. Честито на всички победители и светли великденски празници. Официалното награждаване ще се проведе на 19 май 2019 година в град София, храм Свети Свети Кирил и Методи. Молим всички спечелили да присъстват лично, за да получат наградите си, които ще се раздадат след тържествената света литургия, водена от негово високо преосвещенство Ловчински митрополит Гавриил.